Здравният министър увери, че държавата се справя с контрола на заразата и се похвали с броя на излекуваните. Медици твърдят, че заразените с коронавирус у нас са 3-4 пъти повече от официално регистрираните. След излекуването си, премиерът Борисов отново на инспекция в Пирогов, където ще бъдат открити още 400 легла за коронавирус, и после с джипа на магистрала Европа, която води към Сърбия. Който е здрав, отива да работи. Работата носи свобода, работата носи удоволствие, работата носи живот. Продадоха истинско чудо на природата – диамантът Духът на розата. Купувачът остана анонимен. Добър вечер, това е По света и у нас. Здравният министър увери, че държавата се справя с контрола на разпространение на заразата и отбеляза, че броят на излекуваните трайно се повишава. Това става на фона на следните актуални данни. Брой на заразени за денонощието 3945 души, брой PCR тестове 10830. Това прави 36,4% на заразени от всички тествани. И още от новините днес по темата, разпуска се координационния център в столицата, който разпределяше линейките към свободните болнични легла. Как ще се осъществява координацията от тук нататък и още новини от брифинга в Министерския съвет. Майя Димитрова. Опитът за реорганизация на здравната система за сега е успешен, отбелязаха от щаба. От два дни натискът върху болниците осезаемо бил намалял. Например, в Пирогов са преминали в пъти по-малко пациенти в сравнение с миналия ден. Отвориха се много още отделения в София, което позволи да се преразпредели потока от пациенти. На национално ниво са заети 40% от леглата за неосложнени пациенти и 23% от интензивните легла. В определени области обаче ситуацията клони към критична. Благоевград, Габрово, Перник, Разград, Търговище и Шумен. Мерките, които се взеха до настоящия момент, показват, че ние успяваме да се справяме успешно с контрола върху коронавирусната инфекция на територията на страната. Един от измерителите за това как се справяме е нивото на смъртността. България е на 7-мо място от 30 държави в Европейския съюз. Тепърво обаче се очаква повишение, тъй като броят на новите случаи скочи последната седмица. На 100 000 души заразените у нас надминават 518. Тук обаче не са отчетени положителните антигенни тестове. България като страна с едни от най-меките мерки, защото това е факт, успява да задържи заболяемост и смъртност около средната за Европа. Разбира се, че още по-добре да сме в дъното, но и тези показатели, които съдържат вече трета седмица, са достатъчно показатели, че системата се справя. Прекратява се дейността на координационния център в столицата, който разпределяше свободните болнични легла и насочваше линейките. Само преди дни здравният министър обяви, че всеки момент ще е готова електронна система, която да показва в реално време кои легла са незаети. Два месеца центърът работи без такава система и това силно затрудняваше екипите, както ви показахме в наш репортаж. Координацията вече ще се извършва от кол-центъра на спешната помощ. За целта обаче сме раздали на всички големи лечебни заведения с висок капацитет на леглата разкрит, специални радиостанции. Когато линейка тръгва или се насочва от адрес към това лечебно заведение, се осъществява бърза връзка по тази радиостанция. Има достатъчно количество от всички необходими медикаменти в болниците и в аптеките, според здравния министър. Той отново повтори, че до липсата на лекарства се стига заради презапасяване. Но всички ги изкупиха, защото в социалните мрежи се разпространяват терапии, рецепти, лекарства. Не се презапасявайте с лекарства. Не купувайте антибиотици от аптеките. Не се самолекувайте. Това е изключително вредно за вас и за вашето здраве. От другата седмица в столицата се очаква да има 3000 легла за тежки случаи и 400 за интензивни пациенти.
Заразените с коронавирус у нас са 3-4 пъти повече от официално регистрираните. Това твърдят медици. Това е така, защото извън статистиката остават всички с положителен резултат от бърз антигенен тест и хората, които имат симптоми, но не са се изследвали. Те не подлежат на задължителна изолация и контрол от здравните власти. Алеша Шаламанов събра примери, които повдигат много въпроси. Цветелина е с два отрицателни PCR теста, платени от работодатели. Била в контакт с колега, който се оказал положителен. Дни след втория негативен резултат, Цветелина получава силно главоболие и вдига температура. Главоболието беше ужасно. От слепоочие до слепоочие, през челото, все едно някой ти е сложил железен обръч и непрекъснато го затяга. Жената веднага се самоизолирала и започнала симптоматично лечение. Рези са задължени само положително тестуваните да ги проследяват. В случая всичко беше на моя отговорност. Не се е тествала, защото нямала финансова възможност, а фургонът пред столична болница, който посетила миналия уикенд, още не работел. Аз съм в тези случаи, които са в основата на айсберга на заболеваемостта. Регистрираните случаи са над водната част. Според мен поне заразените са между 3 и 4 пъти повече, отколкото тези, които са регистрирани. Извън статистиката попадат и Десислава и съпруга ти. Разбрах, че съм носител на коронавирус, след като мъжа ми загуби обоняние, няколко дена след това загубих и аз обоняние. Грипна епидемия няма. И почти всеки пациент, който проявява симптоми на остро респираторно заболяване, ако бъде тестван, ще се окаже, че той е с коронавирусна инфекция. Би следвало държавата да покрива тези неща, защото са прекалено скъпи тези тестове и не всеки човек не би могъл да си го позволи. Безплатни антигенни тестове се правят в фургони пред държавните болници и в част от столичните поликлиники. Позитивният резултат от тях обаче все още не дава основание на здравните власти да изолират заразения. Този тест може да служи за ориентиране на личния лекар за започването на терапията. Разбира се, няма проблем да се направи и PCR тест. Като се въведе по-масовия, по-бързия тест, ще има повече случаи. Системата ще се натовари повече, но ние ще ги знаем и ще можем да ги карантинираме. Според здравния министър и сега личният лекар може да издаде болничен за 14 дни на пациент с позитивен антигенен тест. Куриозен случай. Ученик в 7-ми клас вече за трети път е под карантина. Най-впечатляващото е, че момчето вече е преболедувало COVID и дни по-късно му се налага пак да влезе в карантина, този път заради заразен с ученик. От РЗИ и ни обясниха, че такава е заповедта на Здравното министерство. Попитахме министърът, той потвърди. Синът на Бояна е на 13 години, учи в 7-ми клас. За трети път в рамките на месец е под карантина. Първият път беше заради сестра си, след това заради себе си, защото той се разболя. След това се върна на училище за 2 дни и след това пак го поставиха под карантина заради болен съученик, което според мен е някакво чиновническо безумие, защото никой не се интересува как това дете ще изкара 30 дни затворено в къщи. На днешния брифинг на Националния оперативен щаб попитахме за куриозния случай. Министърът отговори лаконично. Заболяла, излекувал се, връща се в училище, минава 2 дни и отново е под карантина заради съученик, който е положителен. Категорично такава е заповедта и така трябва да бъде спазвана. Според Бояна, Министерството на здравеопазването трябва да преосмисли заповедта си и деца, които вече са изкарали вируса, да не бъдат поставени отново под карантина. В противен случай, рискът да останат затворени по домовете си цяла година е голям. Според разпорежданията, детето е подадено като контактно от директора на училището, в което учи, и карантината важи за целия клас без изключения. Трябва институциите да започнат да мислят за тези деца като за личности, а не да ги слагат в анблок целия клас и да го карантинират на куп, защото така им е по-лесно. Синът на Бояна от днес така или иначе трябваше да мине на онлайн обучение. С тази разлика, че сега е затворник вкъщи и РЗИ го проверява на адреса. На момчето му предстои външно оценяване, но заради карантината вече близо месец той не може да ходи и на частни уроци. В момента 45% от учениците у нас учат онлайн, по данни на просветния министър Красимир Вълчев. Най-много са в София, Варна, Пловдив, Бургас, Благоевград, Шумен и Руси.
След двете седмици дистанционно обучение започва редуване на учениците в училище до Коледа. Приоритет за присъствено обучение ще има за 7, 8 и 12 клас заради матурите и учените на езици. 40% от българските ученици учат онлайн заради решения на областните щабове и още 5% в резултат на предложения на самите училища. Има обаче и 1300 училища от общо 2400, които не са се сблъсквали с коронавируса изобщо, каза министър Вълчев. Той не е съгласен до края на учебната година да има само дистанционно обучение, каквито мнения на учители има. Министерството не обмисля такъв вариант, търсят се локални решения. Не може да оставим децата за 4, 5 или 8 месеца в къщи. Това ще има пагубно въздействие по отношение на тяхната ангажираност с учене, физическата им активност, по отношение на психиката им. Затова след като минат двете седмици онлайн, се предлага да започне редуване на учениците в училище до Коледа. Вече има и примерни графици как да става това. Повече присъствено в училище ще са 7, 8 и 12 клас заради предстоящите изпити. За по-малките ученици се предвижда предимно да са в клас. Обмисля се още всеки учител в неговия клас да може да вземе решение за носене на маски от учениците. Факт е, че учебният процес е непълноценен, не толкова ефективен, да ни кажа почти невъзможен, когато се носят маски, но ако това е по-малкото зло, ако това дава увереност на учителите, следващата седмица ще говорим с хора от системата, с социалните партньори и ще излезем с решение. Лично аз смятам, че е трудно малките деца да се накарат от първи до четвърти клас да бъдат с маски. Учителите, това, което ние в последното писмо, което всъщност препоръчахме, да използват максимално маски. Шлемовете да бъдат допълнени към маските. Маските да са медицински, със съответната защита. И сега отделните училища могат да решат да се носят маски в клас, припомнят от Министерството. И както вече няколко пъти предупреждаваме и съобщаваме, от днес е в сила зелен коридор за пазаруване на възрастните хора. Това означава, че всички над 65 години имат право да посещават магазини и аптеки само сутрин за 2 часа, между 8 и 10 часа. Много хора обаче днес не знаеха за това ограничение. Как тази промяна беше посрещната в Пловдив и региона, вижте от Деница Турньова. Добър вечер! Недоволни от въведения зелен коридор има както сред възрастните, така и сред хората под 65 години. Още тази сутрин ограничението постави на изпитание десетки управители на хранителни магазини и аптеки, които между 8 и 10 часа трябваше да връщат клиентите си под 65 годишна възраст. Много от посетителите просто не бяха наясно с новите разпоредби. А пък възрастните искат да имат възможност да пазаруват и по-късно през деня. Някои от тях са категорични, че ако след 10 часа нямат достъп до аптека, това дори може да застраши здравето им, вместо да ги предпази от заразяване с коронавирус. Властите са готови на промени в това отношение, но само след като се види как тази мярка работи в цялата страна. Ето и подробностите. В 8 сутринта пред този хипермаркет в Пловдив нямаше опашки, но имаше клиенти, които не успяха да влязат. Не мога да вляза да пазарувам. И понеже не гледам телевизия, не съм информиран. Не знаеха и някои от възрастните хора, но повечето одобриха зеления коридор. По-правилно би било да се казва, че за хора до 65 години могат да пазаруват след 10 часа. А за останалите е ясно. Удобно е, но редно е да има един-два часа и след обед за възрастните хора. Министър Ангелов призна, че самите възрастни не са на едно и също мнение относно часовия диапазон, в който да имат зелен коридор, и че промени не са изключени. Наясно сме какво предстои. Че предстоят дни, в които може да имаме занижаване на температурите, мъгли, включително и заледявания. Ако това се случи, този прозорец ще бъде изместен след обяд от 2 до 4. Професор Ангелов уточни, че за малките населени места също са възможни изключения. В Пловдивското село Първенец, където 2/3 от жителите са над 65 годишна възраст, не очакват големи проблеми с спазването на заповедта. Ще разлепим на таблото, което е до кметството. Да, ще разговаряме с всичките управители на магазини, да бъдат отговорни и да спазват действително тази заповед. Ние от 8 часа си работим, тя заповедта е от 8. Въпросът е джипитата, как, нали, биха изписвали, защото знаете, че всичко трябва да е с рецепти, което е по лекарско предписание.
Полицейски патрули обхождаха търговските обекти и аптеките, за да им връчат заповедта на министъра. До края на седмицата в Пирогов ще бъдат разкрити 400 легла за тежки и среднотежки случаи на болни от коронавирус. Премиерът Бойко Борисов посети болницата на инспекция, а после с здравния министър Костадин Ангелов и директора на Пирогов Асен Балтов. Премиерът посети и готовия 17-километров участък от магистралата до Сърбия, между Драгоман и Сливница. В Пирогов премиера Бойко Борисов провери организацията за незасичане на потоците болни от COVID и останалите, както и нов ядрено-магнитен резонанс за 2,5 милиона лева, купен с държавни пари. От края на седмица ще бъдат разкрити 400 легла за средно тежки и тежки. Няма нужда от нови, още по-строги мерки за сега, обяви премиера по-късно, по време на оглед на новия 17-километров участък от автомагистрала Европа от Драгоман до Сливница. За това сме фронт. И това е изключително важно. Лекуват, оздравяват и връщаме в производството. Всеки здрав трябва да работи, за да не спират процеси. Държавата не трябва да спира, според Борисов. Първи ще излезе на живота и здраве, ще види то. Тръгнем противната си продукта. Отиваме с нация, която за разлика от другите не очаква, че само с военни положения са брани, заповеди. Всеки трябва да проявява самосъзнание, според премиера. Те е страх от ресторант, не отиваш на ресторант. Що трябва да ти забрана да ходиш? Нямаш ли акъл, че ако не е празник, ако не се пазиш, ползи вечер с къщата. И като отидеш там да пазиш дистанция. Борисов призова лекарите да проявяват индивидуален подход към болните и здравите, които излизат от карантина. 16-17 дена в лечение и ако го удариш още един път с карантина, не е работил, физически, психически се е вършил. Как да се справи, тогава ще загубим хората. Който е здрав, отива да работи. Работата носи свобода, работата носи удоволствие, работата носи живот, взима заплати, храни семейство. Не се плаши. Двата правителствени хеликоптера са на разположение за спешни случаи. Подменят се и линейките в цялата страна. Раздадени са до момента над 150 линейки. Останалите до 400 те първа ще се раздават. Здравната криза Борисов обсъди напуснатите предсрочно 17 км от автомагистрала Европа до Сърбия между Драгоман и Сливница. Погледни, брат. Погледни, бе. Красота, бе. Красота. Работи се усилено и по участъка до Калотина. В готовия участък на магистралата има построени 5 подлеза, 5 надлеза, мост, 7 площадки за отдих. Цената е 117 милиона лева от републиканския бюджет. Върховният административен съд нареди на граничните власти незабавно да спрат връчването на наказателни постановления или електронни фишове за неплатени глоби на граничните пунктове Кулата Промахон и Лиден Ексухи. Решението е окончателно, а причината за него – налагането на такива глоби от граничните полицаи е незаконно. Спецакция на граничен пункт Капитан Андреево. Операцията е насочена срещу корупцията. На този етап има няколко привлечени към разследването гранични полицаи и митничари. Предстои част от тях да бъдат задържани. По предварителна информация, те са участвали в схема за получаване на подкупи срещу пропускането на определени автомобили със сток. Разследването трябва да установи дали става въпрос за единичен случай или за схема, която е действала дълго време. В Женева продадоха на търг изключително рядък диамант. Камъкът е с розово-лилав цвят и открит през юли 2017 в мина в Русия. Той беше продаден за малко повече от 26 милиона долара. Теглото му е 14,8 карата. Купувачът е наддавал по телефона и остава анонимен. Организаторите на търга описват диаманта като истинско чудо на природата. Камъкът с име е духът на розата, е най-големият по рода си, продаван някога на търг. Българската национална телевизия получи още едно признание за работата си. По повод 75-годишния юбилей на Русинския университет Ангел Кънчев, академичното му ръководство удостои с юбилейен плакет и диплом регионалния телевизионен център в Русе за приноса му към развитието и утвърждаването на авторитета на висшето учебно заведение в национален и международен мащаб. И по повод 60-годишнината на Българската национална телевизия. Наградите бяха раздадени по време на тържествения академичен съвет, проведен при строги мерки за безопасност и дезинфекция заради епидемичната обстановка.
Това беше всичко по-важно и по-интересно от изминалия ден. Спокойна нощ. Следва спорт със Светия Брашев.